зрители на Нова телевизия. Не на Нова, ама на Диема. Моля се, всяки час. Добре. Чао. Едно, две, три. Екшън. Няма екшън, продължавам. Здравейте, зрители на Нова телевизия. На Нова телевизия в предаването Хванати от Диема, мама. Нова. Хванати в Вяра. Сериозно сега. Здравейте, господин Людмил и госпожа Стоянка. Додукова. Паляче. Господине, разваляте ни тук. Разваляне ти. Паляче, къде? С него там. Ето така, Дай ми да цигара, бе. Нямам. какво извикахте моето предаване, господин Людмил? Съмнявам се. Снима. Добре, Тук съм. По-сериозно. Сериозно. Кажете, господине. Ще ви говоря на мен, не на там. Кажи, господине. Госпожица, между другото, имате много секси цици. Мърсите, господине, но продължавайте. Да, мога ли да ги пипна само? Не, моля ви се. Няма да си кажа. Ме слагаме се пред Да. аудитория. Айде, казвай, Добре, ще се призная. Моята жена ме гледа на криво. Твоята жена в мета на кафе. Дай ми микрофон. В мета аз го държа, кажи. Добре, ще ми подадеш микрофон. Държа ти го. Господине, моля ви, дай че аз да говоря. Дай ма аз. Не, разваляте ми предаването, моля ви се. Скарайте се. Значи, извиках вашето предаване Да. и тебе ти. И Нова телевизия. И Диема плюс там. Нова телевизия. Да, и Нова телевизия извиках. Съмнявам се в моята съпруга. Можете да разваляте ми предаването, моля От ви. 7 години сме жени и съм много възмутен на нейното държание в последните няколко месеца. Защо така? Ами закъснява, остава на късно до работа. Оле, какво е това нещо? Аз гледам децата. Аз да говоря, аз за какво? Чакай, ма! Госпожо, Изчакайте вашия ред. Кажи, Така, господине. така, закъснява ми. Прибира се някой път Тебе пияна се прибира от работа. И защо Не това гледа нещо? децата. Ма Държи как се може нервно. такова нещо? Ами не знам, госпожице. Ама ви тя го възправят, правите ли? Ами аз съм възмутен. Ама-